И здравейте! Това ще е unboxing ревю на новият круасан 7 Days Giga. Видях го от много ютубъри да го правят и реших и аз да направя клипче, нещо малко по-различно. И днес ще разгледаме самият круасан, ако може да се нарече круасан. Това е чудовище, направо огромно. И виждаме на опаковката му пише 7 Days и тук Giga. Нека погледнем отзад. Това са съставките, от които е направен. Тук пише къде е произведен продукта. Да видим дали ще може да фокусира. Точно така. Тук виждаме колко грам е, 250 грама. Огромен е. Сега ще го отворим, но преди това исках да го премеря. Само ще оставя за малко. Както виждате, от единия до другият край опаковката му е 40 см. Това е опаковката все пак. Сега ще го отворим и ще видим колко е голям самия круасан, тъй като те ги пълнят половината с въздух. А именно, сега ще ви покажа как го отварям. Само да си взема нещо, с което да поставя телефона. Изчакайте. Така. Ето така, мисля, че се вижда. Само че трябва да го дръпна малко. Нека го отворим. Или да го сложи някъде, където се вижда по-добре. Ето така. Ето го круасан, нека го отворим. И сега да го погледнем отвътре. Ето го, просто огромен е. Само да откъсна по-добре опаковката. Нека го премерим сега. Около 28 см, 30, точно 30 см. Това огромно чудовище. Круасант може да се намери на цена от 2 и нещо, мисля, че 2,50 го взех този. Има го и различни вкусове. Не бих казал, че толкова си заслужава парите, но е доста голям. Нека го опитаме. Хубав е на вкус. Нека опитаме шоколада. Много вкусен. И това ще е за този unboxing на ревю на 7 Days круасан Giga. И ако клипът ви е харесал, харесайте. Ако искате повече хора да го видят, го споделете и може да коментирате. До следващия път.